Da, tot și se fac un cont de pe. Da. Nici. Sunt fără auză, servis, ne-a zis, da, gata. Eee! Da, imam, asta i-am dus toată și... Da. Au, ceacă, da, odvânca da lutim това. Ами, айде да влизаме навътре, иди. Иди сега, искаш да ходим. Както кажеш. Как мислиш, че е по-добре? Имам чувство, че вънка ще ги е... Щом тук сме се спълнали, вънка със собствената ще ги е спълнал някой. Иди. Значи, мога ги чакалим тук, да я знам. Добре, дай да се заме долу към сейфа. Добре, по-добре е да не ходиш. Чакай. Туша лампите. Или не туша лампите. Те не могат да се отничат. Чай си може да се правя лазер. Ясно и правя. Аз пускам фенер и лазер. Слава го на сингъл, че да... Да, и аз да песта. Ще сме по-точни като цяло, между другото. Ей, брат, молеца кабел, молец. Свипа е. Не, като живе, като просто да знам, бе. Добре да знам. Свипа е. SSD, евро. Аз съм много доволен. От? Това какво намери? Намери боц ли? Не. Какво намери? Две гранати, реално, все едно. Две SSD. А, лампите? Да, да. И Емилията да ти пусна. Крекерите. Да, да. Това да съм добър. Секунда да минат лампите. Broken OSD, LCD, тоест. Много по-стан това спаун, бе. Но, това съм, а дъфа бага съм, да знам. Кой дъфа бек? На екстракта. Да не са бавен. На екстракта, дето? Да. Добре. Намерих над фан. Супер, аз казвам да се връщаме за другите. Да, айде към. Да се върнем отгоре за външните сейфове. Аз тук ще угася всичко между другото. Да. Идвам към. Къде си? Тук съм. Shut up! Горнище. Окей. Чай малко. Че то не мога презареда, бе. Не знаю. Брат. Не мога презареда. Защото не съм изпорен. Издаме на това. Не, да се върнем навънка. Добре. Ще взявам навънка. За да лутнем другите външните сейфа. Ма не, защо? Е, какво ще правим тука? Рейдъри? Нямаме гир за рейдъри, че трябва да хванем някое оръжие. Как бе, ти имаш достатъчно патрони? Ми да, ама по-добре да ти ги дам на тебе и аз да внимавам. Еми, може да ми пуснеш 20 само. Друго не ми трябва. 20 патрончета. Зме. Готово. Действай както смяташ тях. Готово.
Аз ще внимавам просто. Sorted сме, той пълен ли? Пълен е, да. А, е, дръж, дръж той, дръж той. Виж, то зад. Той не знам да сме. Зад. Охо! Не си? Добре. Как може да забеш патроните, бе? Много съм голям, голям съм ми. Ма верно! На най-големия рейд, кога ще? Е, как бе? Стигат ни патроните, бе? Стига, бе, чето да никъде. Абе, single fire, бе. По-точно ще ми да казвам. Те емки, нали знаеш, че имате initial kick? Знаеш ли? Еми, в началото има много рикол. Не е като преди. А, е, тук цяло по друг. Идва, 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 идва хора, идва човек. Просто съм се отключил отзад. Дръпни се малко по-вдясно. Пикни отляво, за да мога да стрелям. Как умря? А? Хедшот. Гранатите, човек, гранатите трябва да пускат. Махни най-движа, не пускай фенер. Двама се, двама се. Махни най-движа, не пускай фенер, човек. Иначе те блайндва, не виждаш нищо. Трима се. Тихо. Дъпни се назад и мята и гранати вътре. Тихо. Нямаш патрон, човек. Гранатите, човек, гранатите са чанс. Чух, чух. Гранатите, човек, трябва да започне гранатите.